Марио. Тя е Ети и вие сте със седмия епизод на Марети. Бяло или черно? Бяло. Бяло или черно? Бяло. Слънчоглед или бодлива роза? Слънчоглед. Слънчоглед или бодлива роза? Бодлива роза. Криско или Михайла Филева? Михайла Филева. Математика или физическо? Физическо. Математика или физическо? Математика. Джаз или рок? Джаз. Джаз или рок? Рок. Костюм или анцук? Костюм. Костюм или анцук? Анцук. Скромност или дързост? Дързост. Скромност или дързост? Скромност. Примирение или бунт? Бунт. Примирение или бунт? Примирение. Истеричен смях или кротка усмивка? Истеричен смях. Истеричен смях или кротка усмивка? Истеричен смях. Кино или театър? Театър. Или театър? Кино. Опера или чалга? Опера. Или чалга? Опера. Море или планина? Море. Безкрайно море. Море. Българско училище или чуждестранен колеж? Предпочитам чуждестранния колеж. Чуждестранен колеж. Изкуство или наука? Изкуство. Изкуство. Танц или песен? Песен. Танц. Цигулка или акордеон? Акордеон. Цигулка. Реалност или илюзия? Илюзия. Илюзия. Брат Пит или Анджелина Джоли? Анджелина Джоли. Анджелина Джоли. Вода или Кока-кола? Вода. Кока-кола. Искреност или деликатност? Деликатност. Искреност. Усамотение или купон? Купон. Купон. Масло или мед? Мед. Мед. Залез или изгрев? Изгрев. Изгрев. Кораб или самолет? Самолет. Самолет. Учител или учителка? Учителка. Учителка. Рисуване или пеене? Пеене. Пеене. Тенис или футбол? Тенис. Тенис. Леонардо да Винчи или Леонардо Ди Каприо? Леонардо да Винчи. Леонардо Ди Каприо. Крясък или шепот? Шепот. Шепот. Марети или брускети? Марети. Разбира се, че Марети.